Така, това е Лазурния бряг. Това отсреща, което виждаме в залива, това е градът Ница. Като полуостровче, което идва, е летището. В момента един самолет захожда за кацане. Та това нещо е Лазурния бряг на Франция. В далечината има един полуостров, който се вдава навътре в морето. Това е вече Антип, където има огромно яхтено пристанище. Почти всичките лодки, които са яхти, минават през Антип. Така, виждате тук надолу къщите с басейни. Тук сме почти на върха на възвишенията. Така, ето го. Вижте колко ярко синьо е морето. Невероятно красиво е. Ще тук под нас има маслинови горички. Има една крепост на възвишението отсреща. Не знам точно каква е тази крепост, но мога да разбера след това. Виждам, че някакъв круизен кораб се приближава най-вероятно към пристанището на Монако. В морето се вижда.